Благодарим. Много ме заинтригува това с късите разкази, но ще се говорим. Така, да. В питието. Да, може и с неочакван край да бъдат. Ами, след дамите, ред на господата, аз много бих искала да поканя тук моят колега в издателство Библиотека България, Симона Спорухова. Заповядай да кажеш няколко думи, така както Иван Мирта нарича гунди. Той ще ви слуша. Привет и от мен. Ако ми е ниско, мога ли да го взема? Не мога. Добре. Може. И ви да го направим, да. Могло. Тебе нещо го държа. Благодаря. Ами след тия хубави думи, за него, не знам, ти може да нямаш нищо общо, обаче тя очевидно има много общо. Не случайно ние си я наричаме муза. Стига ста муза, Не. Виж сега, когато един мъж като него пише, се осмелил да пише, първо закъснял ме попиташ, защото той казва много. Ние сме добре запознати с предишната му книга, очевидно и с тази. Не казвам, че това е достойна книга, защото се нарича достояние. Излизам от това съдържание. Това е наистина една много достойна книга. Тъй като той може би не е закъснял, а съвсем на време е решил да напише, за да остави. Това, за което ти говориш, и мен много ме докосна с твоите думи, защото те бяха вълнуващи и за теб, и за хората, които го познаваме, и за хората, които обичаме поезия изобщо. Това е наистина една много достойна книга, защото на всяка страница има мъдрости, които искаме да чуем, да видим, да усетим. Не можем да ги набавим от тази култура, която ни заобикаля, от това течение, по което сме се пуснали, от всички тези филми, които ние гледаме, от музиката, която слушаме, не са достатъчни. Не казвам, че са маловажни. Когато един мъж като него иска да каже, той пише и го прави много добре. Прочетох тази книга след като беше готова и го беше много развълнуван, след като бях приключили общата си работа. Видях как се наредили, видях крайния резултат. И моят съвет към вас, на тези от вас, които не са я прочели, да не бързат да я прочитат, да ми пустят умъничко, може и на случайен принцип. Защото това е нещо като късметчето за деня, но не в смисъла на късметче, а в смисъла на това дали ще успееш да се откриеш в тези думи, които той така добре е наредил и съдържащи толкова истина. Ами дали не си наистина някъде там, дали ти не искаш по-рано да напишеш това нещо. Защото когато четем поезия, усещането е много интимно, много лично. Усещането е такова, че все едно разговаряш много близък човек, но той не е просто тук. Поезията е, ако ми позволите, ще направя една препратка към един френски филм, под чието влияние съм още от 2 дни. Той се казва "Пленителното пътуване". И този филм имаше една така сентенция, която беше внедрена в сюжета, че когато някой отсъства и не е наблизо, но кацне птица на прозореца, това означава, че този някой мисли за вас. И тази книга е точно такава, като една птица кацнала на вашия прозорец и тя е олицетворение на онзи, който ви обича и ви говори едни неща, които искате да чуете, него го няма. Не е задължително да отсъства изобщо от живота, просто не е наблизо. Тази книга е наистина такъв плам. Тя носи този плам на много добрата поезия, осмелявам се да кажа, защото съм чест гост на премиери на поетични книги, не само, изобщо на литература. И за съжаление не винаги се усещам там някъде в думите или в страниците.
Не искам да казвам, че това е мъжка поезия. Не харесвам разделянето на мъжка поезия, на дамска поезия. Няма такова нещо. Има поезия, която извира, бълва, като гейзер, като ламтик. Тук има само такава поезия. Тук има много мъдрост и тази поезия е точно онзи разговор с човека, който отсъства. Птицата на префанца. Чести почитания за твоето перо. Миналия път си позволих да говоря така високи думи за теб, но мисля, че ти би ги приел и би ги оценил без така както ти пишеш, без излишна претенция, с мъдростта, която носиш в себе си. Благодаря ти за този личен подарък, книгата Достояние. Позволите, ще прочета и аз съм избрал 3 много силни за мен. Съм си ги наредил даже. Как да го кажа? Гостът. Ако е истина, че вярваш в Бог, на гости приеми с любов човек. А щом в къщата ти има гост, постеля приготви и топла дреха. На маса поканило от сърце, храната си с него сподели. От хляба ти насъщен да яде, каквото пиеш ти и той да пие. Сетни запалете по цигара. Не питай, не рови съдбата му, че едничък само Господ знае какво ли е човеко на душата. Сполай му, пожелай му хубав път, изпроводи го с поглед до вратата. След това ще завали пороен дъжд и гостът ще си тръгне по водата. Молитва. И понеже приет и обичан, като ковано желязо през огън, човек трябва да премине самичък, за да стане приятел с Бога. Че нито закрилник, нито помощник е Бог, а свидетел, който съчувства. Нищо повече, но колко самотни ще сме без Неговото присъствие. И обяснение някога може да получим, защото било е всичко, как си струват и Царството Божие, и жертвите, и бедите, и риска. А до тогава, Господи, чакай ни. По пътя към Теб няма да бързаме. Докато си градини засаждаме и в душите си плевели скубем, докато обич можем да даваме и дечица за гледане имаме. Защото славата само остава подир нас от делата красиви. Истината. Истината доста скъпо струва. С дълбоки бръчки тя е по челото. От многото умора и будуване, по взирането дълго в хоризонта. Това е огънят от чиста водка, която без гасене се преглъща. Сълзата е на майчина тревога и болката от бащината мъка. Или е телефонната слушалка, гласът без думи, който казва «Тук съм». Усмивката с подавена в сирака, видял и тая нощ на сън дома си. Тя, истината, винаги е проста. Рисунка от ръка на сляп художник, очите детски, фея на доброто, безкрайна самота и скучна проза. Понякога и рана е в живота, а често пъти и самата ножът, но от към острата страна, защото да реже с другата не може. От нас толкова, мисля, че нашия поет трябва да дойде на сцената, за да ни се усмихне и да ни каже още нещо. Заповядай, ние сме тук заради теб. Добър вечер, така да кажа и аз така и не се научих да си подготвя предварително, да си коригирам. И добре дошли на моята 5-минутка слава. Направо ме направихте много специално. Но преди мене има други по-специални хора.
тази 5 минути слава се сетих, тя не е... Оказва се, че във време тя си има свой живот и почва някъде преди 50 години. Когато ме приемаха в студентския литературен клуб Димчо Тебелянов и по традицията беше да се каже едно стихотворение. И аз рецитирам едно стихотворение, като имаше една такава метафора. Когато като лампи на компютри, звездите ще погасват без съзнание. И чета стихотворението, свършвам и чакам аплаузи. Вместо това едно плече се чува: компютрите нямат лампи. И ми се... майката вече вика. И тишина, ама една такава тишина, 1, 2, 3 и изхвърляш граматиката. Обаче не бум, а смях. И смеят си хората и така продължително. И аз почнах да се смея и тогава викам: бати, тази работа не е за тебе, не се занимавай с поезия, бегай. Такова. И така спрях да пиша. Но един момент идва майката на един приятел да ме моли да го кажем така, да окажа влияние на мой приятел, да не се вижда повече с приятелката си, защото била грозна. Тя беше учителка. Как да ви обясня, че няма грозна жена? Това е аргумента на красотата, това е жената, а жената аргумента, това е красотата. Нещо сигурно съм казал такова. Обаче идва после приятела ми след няколко дена и така нещастен. И тогава си споделяхме тия работи. Ами вика, тя се разделихме се, вика, копеля. Викам, какво вика да... Викам, какво да помагам. Тя, абе вика, нали, знам, вика, че пишеше нещо. А пък аз тогава много не афиширах това, но той е разбрал. Вика, имаш ли любовно стихотворение за раздял? А пък тогава с лопати да ги ридиш, аз други нямах. И му дадох там да избера си едно. Между другото го има в диатриби и явно, че не от добрите попадения, защото Иво го нападна бе тогава. Обаче аз ще помолих да не го пипа много, защото съм слабост към него. И приятела изчезна и пак идва, обаче с бутилка графиска. С Слънчев как се напивахме, с приска по-така беше. Вика, копа левала, прочетох си стихотворението, тя се разплака, прегърнала и сега сме пак заедно. Тогава си викам, може ли, викам, да има по-голяма радост, по-голям комплимент за един поет. Стихопредец. И няма. И мисля, че така. Обаче се оказа, че има още по-голям комплимент. И тук беше преди 2 години това стана, когато попитах моята дъщеря, която нейната свекърва е американка. Дали превела нещо на нещо, защото тя искаше, да ние сме приятели във Фейса, да разбере какво, все пак някой съдържаниква.
И тя ми казва, татко, вика, не можах, вика, това нищо да направя, защото вика, не съм чел поезията, книгата. Аз казвам, вика, защото стигам до втория ред и почвам да плача. И не е прочела. И това си викам, има и по... Това е нещо като филми на улиците, обаче с обратен знак. Толкова вълнуващо, че да не искаш да го прочетеш, да не можеш да го прочетеш. И тогава така, аз не съм никой, но от позицията си на никой така пожелавам на поетите ето това да го изпитат. Такива вълнуващи неща да направят, че не могат да се четат. Това не е много чуждо, защото като се замисля, примерно, има картини, примерно Бош или Вемер. Може да кажа, че си го гледал на някаква картина. Гледаш там някакъв фрагмент и край. Има и музика, да кажем, има на Моцарт, на Верди. Кой го слуша? Той отбява някъде вече. И това е начин на живота. Просто вкарвате в някаква друга система. И така, че това не е толкова странно, което е дъщеря ми, Илияна, го каза. И понеже чапа това ми хрумна, че 4 достояния се прочетоха, те са 5. И ще ви помоля за малко снисхождение, защото ще развоя бонтона на добрата рецитал тук. Но ще го прочита последното достояние, да затворим малкия член, да кажем. Чакайте, да. Да. Очакай училото. То е за нас, защото, казва Шекспир, всички сме актьори на сцената на живота. Три. Единствено се чувстваме спасени. Завесата, когато се повдига. Изстъпили в живота си на сцената to be or not to be, да декламираме. Отрекли се от право на суфлиране, без шанса дадени от дубите. Там сили за скупване намираме от водовъртежа на саморазрухата. Из главни роли, гала представление, по-важен е понякога антракта. Тогава за текора скрити гледаме дали сме там и още пълни в залата. Бохеми, романтици и мечтатели и плачем и се смеем и обичаме. Дали все още случваме спектакъл? За нас това е важно, за артистите. Защото щом завесата е спусната и в грима сълзите ни потиват. Актьора няма право на напускане, а да се помни, да е справедливо. И понеже не ме изкарвате на бис, аз ще само бичувам. Едно малко си поколение. Ами казва се Одисей. Тогава още не гореше Троя, когато ме прокле Тесит глупака. Обречен да съм скитника бездомен по пътя, който води за Итака. И ти, Диди, не беше още Пенелопа.
но амазонки докато целувах, слугувах на идиоти еднооки и под чужди небеса нощувах. С трева от пъти и с така постеля, от камъните му издяла котва и дом направи, за да съм при тебе. А ти дори не беше Пенелоп. Говорихме за бижу. Едно бижу сме се събрали тук. Една кавалетна аудитория. Бутик. Бутик на поезията, да. И затова благодаря, че на вас преди всичко, на издателите, на сина ми, на дъщеря ми, на жена ми, че ме понася. На брат ми, на приятели и на майка ми, така някъде там да се... Тя шия някъде там да се изглушила, аз знам, че и после ще разказвам. Благодарим ти не само Стояния е бижу, но и ти си едно малко бижу. Благодарим и на всички вас, че бяхме заедно. Наистина много камерна, много приятна вечер, в която срещнахме Стояния. Благодарим още веднъж. Аплодисменти за време. Фотографии ще има?